Песента на Свободния милиционер. Там също се пее на яруба. Музиката е на Kingston и девието е наше. Ibi wọn rí o, kàn kí gbé mi lọ. Ibi wọn rí o, kàn kí gbé mi lọ. Ibi wọn bá ti mọ̀, kàn kí gbé mi lọ. Ibi wọn rí o, kàn kí gbé mi lọ. Orí kì í fáwọn, ẹ̀dọ̀ kì í rúgbìn. Òtútù kì í mẹ́ja lálẹ́ odò. Àìkó dídí mọ̀dẹ kó kú rọ́jú. Bígi bá rorò ó ní láti bá gbógbé. Èpo rógbó òun ló ń bàṣírí orógbó. Wọ́n ránṣẹ́ padà ń ṣe. Wọ́n bẹ̀ oníṣègùn lọ́wẹ́. Wọ́n yọ kùmọ̀yọ kóńdó. Wọ́n fẹ́ wọlé ọlá. Wọ́n ní kàkà kékun má jèrè ká fi ṣàwádànù. Ọ̀run mi lábẹ́yàrí pátá ó ránṣẹ́ kó dúdú wa. Abẹ́rẹ́ kò gbúdọ̀ kọ́ òun aṣọ. Kọ̀ǹkọ̀kan kò gbúdọ̀ kọ́ òun odò. Ẹ̀yin aláyé ẹ má ṣe kọ́ òun wa wá. Ibi wọn rí o kàn kígbe àwa lọ. Torí gbogbo wọn ló kí. Ó máa ló lòdì kan o. Àkúnlẹ̀yàn òun làdáyé bá. Ó délé ayé ó já ìtànná owó. Òwú kì í la kínú obóloko. Mo já tìyá iṣẹ́ yá mi wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́. Mo já tọ̀gẹ̀dẹ̀ kó lè dẹ̀ mí lọ́rùn. Mo já tìtànná ọ̀pẹ o. Ọ̀pẹ ní so èkùrọ́ orí àkó amóhun yẹ kóróró. Àkọ́kọ́ dáyé ni mo ti jáwé ọlá. Àṣẹ̀ṣẹ̀ dáyé ni mo ti jáwé àtọ́ o. Kókókó là ń gbọ́ nílé àárọ̀. Къс видеодокумент, с който илюстрираме част от демоните, които обладават душата на главния герой в моя плейлист днес, Васил Гюров. На 10 ноември. Това е един от най-смешните видеоклипове в историята на света. Как изобщо успяхте да снимате това с пълното съзнание, че трябва да изглеждате напълно сериозно? Трудно, разбира се, насечено е на парчета. Аз пишех на една дъска така фразите, които те трябваше да произнасят, само че 20 човека, които са вече почерпени малко с бири покрай жегата, в която снимахме, които са наредени на една поляна в полицейски униформи и всичките предимно музиканти. Е трудно да ги синхронизираш. Затова беше трудно определено и аз съм много благодарен на всичките участници, защото в тази трудна обстановка успяха да се справят. В знак на уважение към българската полиция съм длъжен да те поправя. Това са милиционерски униформи. Така да, милиционерски униформи, които в интерес на истината после ние снимахме на Семково горе в планината и после разказваха там местните хора, че намирали колани, фуражки седмици след това из гората. Това е част от един филм "Волни до гроб", който ревностно се пази и още не се пуска никъде. Чака се да отлежи. Но 12 години? Да, ако не повече. И така. Ето едни от най-младите български музици.